Каква беше наборната служба по времето, в което ти служи в нея и къде се случи това? 2-годишна беше наборната служба, 6 месеца школа за младсержант и след това още година и половина тук в Шумен. Имал си шанса да се обучаваш казармата наблизо около родния град, това в плюс ли беше? А, то беше в Ямбол школата. Плюсът беше вече като се дадох тук. Имах възможност да бъда в Шумен, защото можех ми да прескачам в град. А по-лесно ли течеше службата за хора с артистични наклонности като теб? Ти си познати като скулптор и като художник? А, напротив, хората с артистични наклонности усещаха тежестта на затвора, така да се каже, 2-годишния затвор много по-силно. Защото по принцип художниците, артистите са по-свободолюбиви хора, така, които не обичат да се ограничават. Понякога се смята, че хората на изкуството не са приложими към този иерархичен ред, който най-често виждаме реализиран във военните институции. Така ли е наистина? Абсолютно да. Това е без нищо да си направил. Защо в затвора за 2 години? Без да имаш никаква вина. И се срещаш с така пустотия, каквато аз тогава като млад човек изобщо не си представих, че може да съществува. И почнах така да се замислям сериозно за бъдещето на човешката природа изобщо. Те хората по това време не бяха неграмотни, но това не им пречеше да бъдат много близко така до животните, колкото и грубо да се изразя. Нещо, което ги интересуваше в тази ситуация, в която бяха поставени, е просто да се скатаят, да се нахранят и да се наспят. Съвсем по пирамидата на Масло с най-низките нива потребности. Да, човек като се сблъска с такова нещо, нали, и проличава какъв е на практика. Излиза наяве нещата. А ако сравниш тогавашната казарма с сегашната професионална армия, на коя страна е плюса в сравнението? Аз съм за професионална армия, въпреки че имах един приятел, който искаше да гради кариера в казармата, тук скоро професионалната армия, и приеха го, влезе, назначиха го за багерист, той багер нямаше, той няма и специалност за багерист и по цял ден са криели от началниците. Малко напомня ситуацията в военно-въздушните сили, където летящи самолети няма, но пък имаме генерал на въздушните войски. Да, и какво ли още не? Точно така. И той вика, аз постоях един месец и писнем да се крия от началниците и напуснах, като там нищо не се случва. Кои са пък приятните истории, които си запазил от престоя си в българската армия? Сигурно има и такива все пак. Има и такива. От време на време човек среща и по-духовни личности, с които успява така да контактува. Напукна цялата мизерия, която съществува в устройството там, самите помещения. Беше много отвратително мизерно, студено и мръсно навсякъде. Но аз бих префразирал известната мисъл на Антуан де Сент-Екзюпери. Единственият истински разкош е разкоша на човешкото общуване. Значи единственият истински комфорт е комфорта на човешкото общуване. Това остава, което така да ни крепи. Какви приятели срещна там и пазиш ли контакти с тях? За съжаление, пазя контакти с родния си командир, който беше тогава старши лейтенант. От време на време се виждаме. Другите момчета, повечето бяха от София и от вече не знам откъде, пък и доста години минаха и се позабравихме с тях. Но имам така спомени с такива хора от казармата. Интересни, както всички, по-скоро от такива смешни, отколкото нещо друго. А остава ли време и за рисуване в казармата или това е един малък абсурд? Не, там нямаш как да стане, защото то там не разполагаш със себе си просто. Не разполагаш нито с битови условия, нито с лично време. И почти нямаше такава възможност. И имаше едно момче, което четеше една книга около 30 страници, научна фантастика, и беше стигнал до 10-та страница, накрая като се уволни, защото той ползваше за преспивателно. Да не вярваме, значи, на тези, които твърдят, че са изчели всичко примерно на Иван Вазов в казармата. Ами може да е имало такива службици. То, нали, то тогава беше с връзки. Той си аз може би да я знам. Но тогава беше и връзкарска история. Ако се намериш такава службица, може да се лишиш целият период и като няма какво да правиш, ще четеш. Няма компютър, няма такива неща. И четеш, да. Дали липсва казармата на сегашните мъже, които не са длъжни да я посещават? На закаляването на човека, на самостоятелност,
тъй като е млад, нали, да се установи по-самостоятелно мислене. Има го това нещо. Но просташкият начин, по който беше налагано тогава тази казарма, те хората нямаше да са такива, ако самите военнослужащи там, персонал, нали, офицерите, не налагаха това отношение към личността. Тоест, то не липсва никому? Да, това отношение не липсва. Не липсва на никого, защото то просто убива всяка индивидуалност в човека. Унизителното отношение към войника, то беше наслагвано от комунистическите офицери тогава. Това просто си беше така. И оттам нататък тишаха и другите неща. Там и различните изпълнения с клечки, с такова и простотиите, които ставаха.